Така, здравейте на всички, аз съм NodeSeed и почвам нова поредица на Minecraft на 1.7.2. Имам там още два клипа на 1.6.4, но ги спрях, защото тук сега на 1.7.2 ще има по-вълнуващи работи. Така името ще е... Така. И да, така. Си ида на какъвто иска да му пуска. Това няма проблем. Стига да е. Бах ти фасонския сид. Добре. И душира. Добре, свърши. Баси кеф, имам 6 дърва. Като гледам тези крави, няма да останат дълго на този свят. Охо, и овце има. Просто велико. Направим меч. Така. Дай ми рак. Съжалявам за лага, ако на вас ви цепи, за мен бая ми цепи. Ай бе, 3 овце няма ли бе? Има. Така, сега не ми се трепи тук. Да ви кажа, аз на такива бая ми няма оцелявам. Не знам сега това дали от новия такова. Новия апдейт, защото виж няма сняг, пък има и такива дървета. И в принцип трябва да са на сняг. Не знам това дали от новия апдейт. Да ви кажа честно. И има някакви такива Cobblestone планини. И те са много интересни, обаче никога не съм намирал айрон или кун от тях. Направя на кирка. Аз съм кирка. Така. Събера колко? 25 такива Cobblestone и ще заминавам. Ще направя работи. Още малко, още 8. Меч си направя и съм готов. С кирка няма ми трябва. Между другото искам да ви покажа новите цветя. Обаче първо трябва да намеря. Има нов биом, който е хубав.
Пак Сант, обаче някакъв оранжев говорят, че не знам. Не съм проверял. Така. Наистина много си че. Ще разгледам наоколо. За вилади или нещо така. Добре, толкова ще ми стигне. Така. Наистина много цепи. Еми да, аз ако стигна там долния байом, ще спираме епизода. Това само като гледам лага. Лошо ми става. Ето го новото дърво. Вижте, че отвътре е оранжево. Ето това дърво. Много иска да го намеря. Ето вижте го. И какви такива прави за къщата. Добре, хора, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте, лайквайте и чао!